Родители отново излизат на протест с искане за места в детските градини и ясли на София. Според организаторите, над 9000 деца остават извън класирането дори и след третото такова. Основното искане на протестиращите е ваучери със стойността на държавната издръжка за всяко неприето дете в забавачница. Господин Чобанов, тъй като ние двамата присъствахме на среща с него, каза, че приема идеята добре, това оказа пред нас. Но също така каза, че трябва да има законови промени и по-скоро насочи към Министерски съвет. И затова сега отиваме там, за да протестираме за ваучери. Това е основното ни искане, тъй като според нас това е единственото решение, което би могло моментално да реши проблема. Защо ваучер? Каква е стойността на този ваучер? Защо ваучер? Така, на първата среща ни имахме няколко искания, ударно строителство и така нататък. Впоследствие решихме, че децата не могат да чакат имагинерните им строежи. Искаме само и единствено компенсация под формата на ваучери. Ваучера да бъде сума, която получава дете в общинска детска градина или детска ясла, в зависимост от възрастовата група, те получават различни суми. Така че ние искаме тази сума, за да можем да покриваме поне половината част от частни детски градини, частни детски ясли и други алтернативни варианти. След първия протест на 1 юни, кметът на София разпореди на районните кметове да търсят подходящи терени за строеж на нови детски градини и ясли. В същото време тече и общественото обсъждане за 70 милиона лева, които Министерския съвет отпусна по програма на МОН за решаването на проблема.